Давай, значи съм тази част, която съм ти подготвил, която съм записал, ще ти направя няколко интересни демонстрации и ще ти обясня как се използва реално Google за търсене информация с публични източници, която може да се използва за Cyber Attribution. Това е процес, в който се опитваш да идентифицираш атакуващ, от гледна точка на събирането на Personal Identifiable Information, която е като лична информация за атакуващ, който стои за определена атака, или в случая определен индивид или организация, който стои за определена атака, за да се направи нещо като анализ. Това, което ще ти демонстрирам като пример, е една организация, която се казва Second Eye, която някои от хората, от които са в тази организация, са на FBI Cyber Most Wanted List. Също така ще ти демонстрирам как се прави анализ на индивид, като например, като демонстрация проследим човек, който е на US Secret Service Cyber Most Wanted List, което мисля, че е много интересно. Друг пример, който ще ти дам, е нещо като информация, която ти можеш да използваш, за да правиш собствения анализ, докато се занимаваш с това, с което се интересуваш като OSINT, Open Source Intelligence, като разнообразни публични източници на информация. Също така ще ти демонстрирам и как се прави социален анализ, който вече се опитах да ти покажа в Motel Community Edition. В случая ще използвам като пример ирландската хакерска сцена, която мисля също, че ще ти е интересно. И ще демонстрирам една много интересна програма, която се казва Sentinel Visualizer. Sentinel Visualizer е като малко по-сложна альтернатива на Motel, от гледна точка, че поддържа като възможност MySQL Database, който самата програма заедно може да направи, която е много добра за тотален анализ, която аз използвам, която въпреки, че по някакъв начин струва малко повече, отколкото е Motel, който има и така, както има и комерциално, има и безплатна альтернатива. Мисля, че е интересна програма, която също ще демонстрирам. И ще покажа за какво стана въпрос. Значи в трета част от този материал за обучение ще са използвани Google за извършване на OSINT изследвания, включваме няколко демонстрации, като например процеса за наблюдение и проследяване на търсен крив престъпник от PLV, включваме крив престъпник от US Secret Service. Слушай сега пример за Second Eye Solutions, която е организация, която е базирана в Пакистан, която се занимава с продажба на информация за кражба на идентичност, която ми се е интересно. И ще направя демонстрация за това как се проследява човек, който е на US Secret Service Most Wanted List. От гледна точка неговата интернет свързана инфраструктура, като използваме Mailtable, като случай примерно може да се използва и Mailtable Community Edition, както и информация, която ние може да намерим, като използваме услугата, за която ти спомнях, която както има и комерсант, така има и безплатна вест, това е полза HUES HTML API, която е много хубава услуга, от гледна точка на анализ на HUES информация за определен домен, така както и при реално време, така и в историческо време, от гледна точка на база данни, с която фирмата разполага, от гледна точка, примерно, на получаване достъп до информация за домен като HUES, за определен брой години, което също е много интересно. Друго, което ще демонстрирам, как да се използвам от Motel Community Edition за направяне на социален анализ на мрежа на определен индивид или организация, като отново ще използваме Google за OSINT като Open Source Intelligence. И друго нещо, което ще демонстрирам като проект, като пример, е например, нещо като Real-Time OSINT с елементи на Data Mining. Data Mining също е интересно като процес. Това, което ще направя е, примерно, че наскоро попаднах на изтекла комуникация от жертва на Ransomware. Вирус, който когато кодира, вирус, който когато държи определен компютър или организация, кодира цялата информация, иска откуп в замяна на това да не публикува информацията, ако не се плати откуп, който в зависимост от организация, може от 200 000 до 100 000 долара, кива престъпи, който за тази атака, публикува информацията и по някакъв начин това не е много хубаво за фирмата и организацията, на която е публикувана информацията. И това, което паднах наскоро, е като
един много интересен проект, където самите разговори между, за самите преговори, които съществуват между организации, които са за този ransomware вирус, са жертвите на тези атаки, се публикува част от кореспонденция, което е много интересно, на което ще покажа какъв анализ може да се направи, което също ми чисто интересно, използвам много интересна програма, която е безплатна за такъв тип анализ от типа на Data Mining, като графики, това, което правя. И програмата също ще споделим, ще е интересно да разберете какво става на въпрос. Друго нещо, което ще демонстрирам, Sentinel Visualizer, което е много хубава, интересна програма в случая, която може би, въпреки че е малко по-скъпа като лиценз, когато става въпрос за анализ, тя има възможност да прави MySQL база данни визуално, което е много хубаво за правене на социален анализ, което е нещо, което също демонстрирам. Какво е Google и как може да се приложи към Cyber Retribution? Това, което бих искал да ти обясня, основно всичко, което може да се намери по отношение на данни за киберпрестъпление, вече е публично достъпна информация въз основа на хора, които вече са правили анализ по темата, на определен тип информация, която може да се намери като домени, IP адрес, които по някакъв начин може да се свържда, да се направи голямата картина върху определена атака, индивид или организация, които са темата или въпроса на самия анализ. И в случай Google е една от най-популярните ефективните атаки в света, която хора мрежа в реално време с цел да се предоставя на актуалната база данни в реално време, раздани информация, не само за атака и киберпрестъпление, която може да позволи да направиш голямата картина за определена атака, а също и правенето на голям анализ за почти всеки един участник в кибератака, включително киберпрестъпници, които се участват в атака, като се използва Google. И всичко това, което вече текст, може да бъде намерено и е публично стъп някъде онлайн, където се включва, това се включва Google, който позава да се намира информация с публично достъпни и за както кибератаки, киберпрестъпници, така и за всеки един индивид и организация, който е нещо много полезно. И това е един от основните принципи и съвети, които мога да дам, когато се използва Google, е да се търси всичко. От гледна точка на това се търси всичко, имам предвид имената на индивида, на организацията. Става въпрос за всичко, което може да е публично достъпно, като имена, DNS, record, IP адрес, домейн, URL адреси. И това, което е важно с обежда, е как OSINT може да се приложи като техника за анализ на такъв тип информация. Това е нещо, което ще те демонстрирам. За целта на тази демонстрация, която сега ще направя, ще направим следното. Ще опитам да използвам едни от най-тесните престъпници, престъпници от ПБР. И също ще се опитаме да направим като OSINT анализ, като използваме Google и Mattel Community Edition. Значи един от индивидите, които ще те демонстрирам само момент. Това сега ще направя като демонстрация. Един от индивиди, който ще ти демонстрирам, е един от най-тесен киберпрестъпници, за участието си в услугата за крадене, за продажба на фалшиви, на крадене лични данни и лична информация, която е известна като Second Eye Solutions, е базирана в Пакистан, още известна като Forwarders. Това, което е важно да се направи в случая, когато се търси такъв тип информация, да се погледне самата информация, която е предоставена на първо време от публичен източник, което е нещо много важно. В случая, примерно, от ФБР, това, което виждаме в случая и което нас не интересува, освен името, което е на човека, за което може да търсим допълнително, как се казва самата фирма. Това, което виждаме тук, сега се казва Forwarders, като допълнение, и основното име на фирмата е Second Eye Solutions, Second Eye, което е много интересно, може да го използваме. В случая ще опитаме да потърсим за Forwarders, като има на фирмата да разберем допълнителна информация. Това сега ще направя като търси за Forwarders,
за да разберем каква информация излиза. Това, което излиза, примерно, като резултати са много интересно като идея. Това са официалния списък на Съединените американски щати за санкции. Това е като информация, която ни може да използваме за тази организация, която е предоставена като биткоин адреси, имейл адреси и домейни. Това е нещо, което аз вече съм събрал за да направя тази демонстрация, което е нещо, което ще се опитаме да обогатим, като използваме публичната информация, както услугата, както е първото, както е комерциална, има и безплатна версия, това е по-за хубаво HTML API, което също е много полезно. Ето тук, примерно, виждаме имейл адрес, които може да използваме за този анализ, за този hosting time, за този анализ за обогатане, както и домени, които също е много полезно, и това е нещо, което ще направим. Като допълнителни резултати, само момент да погледна, за да мога да направя демонстрацията. Само момент. Сега ще включа Малтего. Значи става въпрос за следното. Това всички домени, които са достъпни от източника на информация, който използваме в случая. Това е информация, която е предоставена и е много полезна да правим допълнителен анализ. Примерно това са домените, свързани с Secondary Solutions, общо известни като Forwarders. И това са всички имейли, които са свързани с тази организация, които сега се опитваме да обогатим, като използваме публичен сега се опитваме да обогатим, като използваме базата данни, която споменах. Това, което правя в момента, е да се опитам да намеря домейни като допълнителни регистрации, свързани с тези имейл адреси. От гледна точка на допълнителни регистрации, които са свързани с тези имейл адреси, сега се опитам да го направя. Само момент. Да сега нямаме резултат с услугата, която използва, която сега ще погледна за другата услуга, за да разбера само момент. Само момент. Значи това, което ще ти покажа сега, това са примерно като хубави секрети, които ще използваме от една услуга. Сега ще покажа това за Secondary Solution става на въпрос. Вече имаме като резултат, което е интересно. Сега ще използваме още на услуга допълнителен източник на информация за хубави секрети, само да разберем, това са като текущи хубави секрети, после използваме като исторически хубави секрети. Мисля, че се ще получи, вече имаме някакъв резултат. Сега ще използваме исторически хубави секрети. След това ще се опитаме да съберем допълнителна информация като допълнителни имейл адреси, за да погледнем за допълнителни регистрации, когато става на въпрос за имейл адрес, свързан с тази организация. Сега ще се опитаме да го направим. Само момент. Сега ще съберем информацията. Това, което направихме сега, да погледнем по-лично достъпни хуи с рекът се включвам в реално време. Така и от историческа гледна точка. Сега това, което ще направим, само момент. Това е от една от публично достъпните информации, които може да разберем за домените като Hui Secrets. Само за момент. Това са основно Hui Secrets, които са като исторически хуй секрет за Secondary. Сега ще погледнем с допълнителна регистрация на различни имейл адреси, до които може да се доберем като демонстрация. Само момент.
Значи това са хуй секърците, сега ще вземем от тези хуй секърци, като използваме отново услугата, има адрес, които са използвани за регистрацията. Сега ще се получи, също така сме се обадили имейл адрес, които са достъпни от, по-публично от ПБР за този индивид, който за Second Eye Solutions, който опитвам да демонстрирам. Само за момент, сега ще се получат резултатите. Сега ще погледнем имейл адресите, които ето сме събрали как се получават. Само момент. Значи това са няколко от имейл адресите. Сега първо може да погледнем за един първи домен, дали има някакви различни регистрации на, на домени с този имейл адрес, който сме потвърдили, че се използва от Second Eye Solutions, съжалявам, сега ще погледнем за допълнителни резултати, като за допълнителни резултати. Само мен, сега ще разберем. И за този имейл, това са основно имейл адресите, които сме събрали от Хуисекър, за това, което ти показвам сега, само момент са самите имейл адреси, които сме събрали от, информация, която ПВР е предоставил за Second Eye Solutions, което ми чисто е интересно като информация да разберем, да има допълнителни регистрации на домени, вече има няколко резултати, аз ще ги погледнем. Това са допълнителни домени, свързани с регистрирани с, имейли, които са се използват Second Eye Solutions, което също може да е полезно като допълнителна информация за Second Eye Solutions, като допълнителни домен регистрации. Аз ще погледнем още допълнителна информация. Едно от първите неща, които трябва да се прави, когато се прави осница, да се разбере повече, е да се търси примерно от източник на информация, в случая това, което се използва е ПВ, трябва да се търсят вебсайтове, домени, URL адреси, акаунт с имейл адреси, както адрес на, както и биткоин адреси, да може да се добие допълнителни информация. Ето това са допълнителни имейл регистрации, които може да допълнителни домени регистрации, които може да погледнем по някакъв начин, за да добием още по-интересна представа за това за какво стана въпрос от допълнителни регистрации. Това са домени, които са регистрирани с тези имейл адреси, които може допълнително да обогатим по някакъв начин. Това, което ще ти покажа сега само момент. Сега ще го покажа. Това за Second Eye Solutions, което може да направим, да използваме официалните имейл адреси, които вече имаме, които са достъпни. Сега ще ти покажа само момент. Това, което използваме в случая е официален списък на Съединените американски щати за санкции, който предоставя интересна информация като имейл адреси, биткоин адреси, както и домени. От самия източник на информация първо знам, че фирмата се казва PowerDesk, Second Eye Solutions, което може да доведе интересни резултати. Това, което те съветвам от личен опит, е много често да поглеждам в списъкът на Съединените американски щати за санкции, когато става въпрос за санкции, да погледнеш пълно за сайбер. Сайбер е интересно, защото става въпрос за различни индивиди, които са както и организации, различни индивиди и организации, които се занимават с дейност, която по някакъв начин е санкционирана и може да има полезна информация. Ето, примерно тук сега ще се опитам да ти покажа още една демонстрация. Става въпрос за определен индивид, само да погледна. Аз вече съм подготвил информация за него. Става въпрос за Данил Потехин. Това, което имаме за него, сега ще ти покажа, е следната информация. Това е става въпрос за човек, за киберпрестъпник, който е търсен от Twitter Secret Service, който също така има санкции. И това, което имаме за него, имейл адрес, който е даден. Сега ще покажа какво може да направим по такъв начин с този имейл адрес. Само момент.
който вече съм подготвил като информация, сега ще покажа. Това е само момент. Това е самия имейл адрес, който имаме. Това, което може да направим, когато става въпрос за киберпрестъпник, който примерно знам, че се занимава с някаква предна дейност, е да потърсим за някаква информация, дали за домени, които са регистрирани отново с този имейл адрес, като използваме пак базата данни, която ти споделих, HTML API, която също има комерциална и безплатна алтернатива. Сега се опитваме на допълнителни имейл, допълнителни домени регистрации с този имейл. Мисля, че ще се получи. Ето това е, което намерихме. Сега това е много интересно нещо, като това, което опитвам да ти давам, което съм подготвил. Това е домена, който имаме, това aggressive.com. Окей, значи това примерно означава следното. Сега ще направим следното нещо. Ще потърсим за този домен в Google, за да разберем за какво, да разберем допълнителна информация за този домен. Това, което виждаме като първи резултати, е, че на този домен, който е регистриран от имейла, който е предоставен от Съединените американски щати в техния списък с санкции, ето това е имейла, ето това е същия индивид, който се търси от US Secret Service. Става въпрос за следното, че на този домен вече има злонамерен код. Това е много интересно като идея, да потвърдим по начин, по който на домена, който е регистриран същия имейл адрес, има злонамерен код, който може да анализираме допълнително, като погледнем и да потвърдим по някакъв начин, като използваме друга база данни в случая. Сега ще ти покажа, която също е публично достъпна. И това, което може да направим, също може да използваме BioStotel, за да разберем допълнителна информация за този домен, след като вече знаем, че на домена, който е регистриран с имейл адреса на човек, който е търсен от US Secret Service и който е в US Sanctions List, има злонамерен код. Сега ще погледнем дали ще може да намерим този злонамерен код, за да потвърдим това в панала, за който правим само момент. Аз мисля, че ще успеем да го намерим. Ще използваме BioStolta, защото BioStolta има голяма, има база данни, която също може да се използва. Сега се опитваме да намерим злонамерен код, който комуникира с този домен. Вече намерихме. Това, което виждаме тук, е Android апликация, която е много интересно. Това, примерно, може да ни доведе до следния извод, само да се опитваме да намерим самия резултат в BioStolta. Сега ще ти го покажа. Само момент. И това, което намерихме в случая е само момент, че на самия резултат, който е, има злонамерен код, който е много интересно като потвърждение. Сега ще го намеря, за да ти го покажа. Това е резултата, който сме намерили. Това означава, примерно, че става въпрос за Android злонамерен софтуер. Това е като вирус, който работи на мобилни телефони, който се поддържа от домен, който е регистриран човек, който е на US Sanctions List, който също така е търсен от Secret Service, който е нещо, което се опитва да демонстрира, което е много интересно. И тук имаме като допълнителна информация, същия този домен, примерно, се използва за комуникация като Command and Control сервер за свързване с самия кибер престъпник, който в случая е търсен от US Secret Service и на US Sanctions List.